Вече сме в студиото с народният представител от Български демократичен център Георги Ковачев. Наскоро той и негови колеги, които влязоха от България без цензура, решиха да създадат ново гражданско движение, бъдеще и развитие за България. Господин Ковачев, добър вечер, добре дошли в студиото. Добър вечер. А сега на къде? Ние вече го обявихме. В неделя направихме първия национален коалиционен съвет. Към нас се присъединяват още 5 формации. Сега сме на този етап до тази седмица. Утре подписваме с останалите 2. Това са и колегите в парламентарната група от Земеделски народен съюз, с който освен 7-те формации имаме и 5 народни представители. И сме отворени да продължим този процес, като най-важното условие, това е първо зададено в нашето споразумение, тези формации след местните избори да се разпуснат, има вече решение на изпълнителните им съвети и да се влеят в едно. В единен политически субект. Утре подписвате с? Утре ще ги обявим. Ще обявим името до края на седмицата от чисто предпазни мерки, тъй като вече имаме един отказ от име и не искаме да си повтаря това. Ще ви обявим новината допълнително. Ясно, не можем да я произведем тук в студиото. Ние вече произведахме в неделя. Всъщност новината е това, че ние търсим единение в разнообразието, тъй като ние сме формации различни. Има 2 крайни десни формации. Това са Съюза на свободните демократи, БДС радикали, това са стари десни партии, Земеделски народен съюз. От друга страна, знаете, че предишния парламент бяха в левия политически сектор. Има втора земеделска формация, също много интересна. Както и ние, бъдещи развитие за България, които искаме да продължим пътя от предизборната кампания. Представляваме голяма част от избирателите на България без цензура от бившата. Доколкото разбирам, вие оставате народни представители, но ще атакувате местните избори. Естествено, че ги атакуваме. Нещо повече ги атакуваме с централна регистрация, което е първият знак за обединение, който искаме да дадем. Имаме вече покритие някъде над 90% в страната. Естествено, предстои много работа. И на никой от управляващите формации в момента няма да му хареса това, защото посланието за обединение в нашите географски ширини не е много характерно. Искаме да повтаряме грешките с 2 думи казано, грешките в реформаторския блок. От сега тръгваме с условието за единен политически субект, на който ще обявим името до края на седмицата. Доколкото разбирам, избягали сте от лидерската формула, по-скоро залагате на многопартийност вътре и на коалиция. Това е второто условие. Ако първото е задължително сливане в един политически субект, то второто условие е равнопоставеност. Лидерските формации, виждаме докъде водят, те си имат един естествен път, след който приключват и обикновено след това започват и хорите по адрес на лидера. Ние не искаме да стигаме, въобще да започваме този процес. Ще имаме естествено представляващи коалиции, но всяка партия вътре до сливането ще има еднакъв глас. Вие всъщност не продължавате ли до някъде идеята на Бареков, защото той имаше такава идея за коалиция, да не ви обвини в плагиатство? Бареков никога не е имал идея за коалиция. Всъщност той е имал идея само за коалиция. Тук говорим за съюз, политически съюз. Това са 2 различни неща, защото коалицията като коалиция не е нищо ново. Ние нищо ново няма да дадем всъщност на нашите избиратели, не да бъдещи избиратели. Защото коалиция, особено на местни избори, знаете как се правят, изключително безпринципни. Така нататък. Ние не искаме да правим подобно нещо. Искаме сериозни формации, сериозни представляващи и сливане в един политически субект. Бареков никога не е искал да прави такова нещо, тъй като той има така твърде високо его, за да го направи. Добре, в София, предполагам, ще излезете с кандидати или ще атакувате малките населени места и как ще коментирате това, че ГЕРБ вече обяви 5 свои кандидати в големите градове, които са и досегашни кметови и най-вероятно остават на постовете си, ако бъдат избрани? В София ще имаме собствена кандидатура. Що се отнася до кандидатурите на ГЕРБ, резонно е. Резонно е в град като София, при един сравнително популярен кмет като Йорданка Фандъкова да не бъде подбенен. Същата ситуация и в Бургас. За останалите кандидати не бих коментирал нищо, защото... Варна обаче е спорен. Варна е много спорен, да. Това е моя избирателен район. Във Варна нещата са доста сложни, бих казал, и интересни. Днеска изникна анонс за всъщност новата стара кандидатура на господин Кирил Йорданов. Вече има един официално обявен кандидат, независим. И сегашният титуляр, който си е на поста, но ние ще вземем решение малко
по-нататък, тъй като това не може да стане без местните структури си да дадат вота си. Няма да решаваме централно подобни въпроси. И знаете, въпросът, който сега си задават хората, като ни слушат, финансирането, откъде ще дойде и доколко ще бъде прозрачно. Защото все пак вие, нали, слагате и партии, които са извън парламентарни, но те нямат много голяма субсидия, да не кажа някои, че въобще нямат. Субсидия в момента получават 4 от формациите. Тя е достатъчна за издръжка на едно организационно звено и на един централен щаб. Естествено, наясно сме, че финансиране, освен да разчитаме на себе си, няма откъде да дойде. Да не забравяме, че говорим за местни избори. На много места този силно мажоритарен елемент зависи и от кандидата, от неговия социален капитал преди всичко, а не само от финансовия му капитал. Понеже се заговорихме за мажоритарен вод, днес в парламента дойде едно предложение за 100% мажоритарен вод. Нека да видим какво каза лидерът на Движението за права и свободи Лютви Местан, след което отново ще коментираме тук в студиото с Георги Ковачев от Български демократичен център. Ние сме за мажоритарния вод. За избирането на 240 народни представители в 240 едномандатни избирателни района на България. По това кой как ще гласува за това предложение на ДПС, ще познаете кой е лицемер, кой е демагог и кой е истински загрижен за очакванията на суверена. Ще паднат маските, уважаеми колеги. Ако въпреки това 43-тия парламент не приеме да подкрепи тази редакция на ДПС, ако лицемери и демагози с оголени лица гласуват против и подкрепят предложение само някаква част от народните представители да бъдат избирани мажоритарно, то Движението за права и свободи разполага с още един инструмент. Много е възможно да инициираме подписка с над 500 000 български граждани, които да поискат провеждането на задължителен референдум за 100% мажоритарен избор. Политическото предизвикателство, което прочитаме тук е: падат ли маските при мажоритарен вод и въпросът след това какво се случва с малките партии? В изказването на господин Местан няма абсолютно нищо очудващо и революционно. Много ясно, че при 100% мажоритарна система, самата система ще бонифицира големите партии. Представете си какво ще се случи с формация, която, да кажем, има минала е прага от 4%, има 8%, но има 3 депутати вътре. Това е нещо, което много сериозно трябва да се обмисли. По-скоро намигването към предизвикателство, което ДПС иска да фърлят към останалите, до известна степен така устройва тази формация, но имайте предвид, че в сегашния парламент, при 8 парламентарни групи, вярно, трудно е да се каже, ако проследите гласуването, кой точно за какво гласува, всеки си брани неговите неща, но има една широка демокрация, вътре има широко представителство. Нека да продължим изречението. Добре, отиваме на този вариант и остават 3 формации вътре в парламента. Нали пробвахме 2 пъти? Малко ли е? Риторичен въпрос към ДПС и към големите формации. Обаче при мажоритарен вод има хора, които наистина имат доста висок обществен рейтинг, но за политиката не стават. Има и такива хора. Именно поради това за мен този анонс не е състоятелен от гледна точка на възприятията на хората. Това кореспондира и с задължителния вод. Горе-долу нещата стоят равнопоставено. Какво значи да не караме при този вакуум между политици и хора, обикновени хора, да накараме да гласуват? Вие може да си представите какво значи 50% от бюлетините са емотикони. Нещо за такова да си говорим.
Мисля, че освен ГЕРБ и ДПС, от подобна мажоритарна система няма да бъде облагодетелстван никой друг. Не, вън от съмнение, че е предизвикателство и за политиците, защото все пак ги застрашава. Нали? Става въпрос, че няма сигурни за парламента и не влизат едни и същи. Това е всъщност и проблема с мандатността, защото има много хора, които... Не, напротив, при тази ситуация ще има 240 души, няма да има както сега 50%, но ще има 230 стари муцуни. Това е 100% гарантирано. Да, въпрос на дискусия, нека да не влизаме толкова в нея. Ще ми се обаче да минем към една друга тема. 19 юни идва съвсем скоро. Господин Искров ще подаде ли оставка? Отива ли си банкера? Банкера е обещал да си отиде веднага, когато постигнем компромис. Днес до края на работния ден са входирани, до обяд бяха 2, до края на деня са входирани вече официално 4 кандидатури. А нито една от тях не е на опозиционните 4 формации. Ние сме изслушали първите двама, господин Димитър Радев, Григорий Вазов на Патриотичния фронт. Предполагам, че проведат консултации с останалите двама. Това, което беше интересно днес да чуе, че специално кандидатурата на Патриотичния фронт няма да се търгува за другите 3 позиции, които знаете, че също трябва да се подменят. Говорите за Григорий Вазов. Говоря за Григорий Вазов, поне не го призна така, поне официално, тъй като... Кой е вашия кандидат измежду 4-мата? Къде е? Ами не сме обсъждали, не сме сядали на обсъждане смисъл такъв, че ние до днес имахме 2 официални кандидатури. Господин Йоцов и господин Бисер Манолов само се спряха като имена, така че не сме провели дискусия днеска точно, тъй като знаете, че трябва да се спази сега процедура, трябва да има на изслушване. Питам ви, защото БДЦ вас си ви слагат като лоялни към ГЕРБ и най-вероятно ще подкрепите господин Радев. Лоялни към ГЕРБ слагат БДЦ. Да, Политическа партия БДЦ. В групата БДЦ има и един представител на България без цензура и 5 представители, които сме от новата формация. Така че аз не мисля, че е коректно да кажем, че ще гласуваме всичките заедно. Димитър Радев в никакъв случай не е лоша кандидатура, също бих казал обаче за останалите 3. Факт е, че останалите 4 формации, 4 политически парламентарни групи не сме издигнали, означава, че имаме вече нагласа за определени хора. Предполагам, че принципът ще бъде същия като на Сметна палата. Политическа договорка, задкулисна, кулуарна, политическо назначение, колкото и да не им се иска на управляващ, това е факт. Вие обаче участвахте в един много интересен конгломерат за създаване на правила за избор на управител на БНБ. Докъде стигна това нещо? Приехме правилата, само че... Вашите или на госпожа Стоянова? Ами, факт е, че все пак ще има някакви правила. За съжаление, не стана това, което ние искахме с господин Димитров от Патриотичния фронт. Всеки народен представител да има правото да издига кандидатура. Аргументите бяха ясни, за да може да не се получи така, че да има 60 кандидата. Но и в тази ситуация искам да ви кажа, че ние също имахме намерение от нашата парламентарна група да издигнем човек, но разбирате, че на футболен език казано матч, според мен е свирен и не се заслужава въобще да горим имена в... Той е бил свирен доста дълги години, защото знам, че покрай това ваше предложение всъщност се дигна пошилка, че досега не е имало такива правила за избор на управител на БНБ. Знаете ли кое е по-лошото? Не толкова, че е нямало правила, ами погледнете за самия закон за БНБ, то няма абсолютно никакви конкретни изисквания към кандидата. Всъщност ние с тези правила се опитваме малко да завишим критериите, тъй като, примерно, ако трябва да постъпиш в търговска банка, обикновена търговска банка, критериите са много по-високи, отколкото за управител на БНБ. Едно добро име и опит в финансовата сфера не са достатъчно критерии за един гуверньор на БНБ, тъй като вие много добре знаете, че ако трябва утре да освободим този гуверньор, както в случая настояваме от Конституирането на Народното събрание 43-то, ние реално не можем. Знаете, че там стои Европейска централна банка, Съда на Европейската общност, процедурата е много сложна. Поради тая причина не само ние, а забелязвам поведението на опозицията е по-хубаво. Изберете си го, пък после му мислете какво се случи. Как ще се отиде Искров? С доброволна заявената от него позиция или на сила? Предполагам, че намеквате мой въпрос към госпожа Менда Стоянова в бюджетна комисия. Аз действително исках да попитам съвсем откровенно какво ще се случи, ако той не си подаде оставката. Въобще не съм имал на предвид да чуя подобна реакция, че ще бъде изхвърлен на бит. Предполагам, че ще се замине доброволно.
тъй като поне това нещо го е казано няколко пъти публично, че в момента, в който достигне до консенсус, вече той може да се оттегли. Утре приемаме тази поправка в законодателството, с която ще има наследственост вътре. Няма да се продължи стария мандат, направо ще влезе в новия мандат. Но като излезем така от шеговития тон, новия управител на БНБ е изключително важен, тъй като, знаете, пред него има ни много сложни предизвикателства. Утре гласуваме един много важен закон на първо четене. Той влиза в бюджетна комисия, друга седмица ще влезе в зала. Това е закона за възстановяване и преструктуриране на кредитни институции. Това е ново звено в БНБ. Ще бъде под контрола не само на гуверньора, а и на финансовия министър. Новия европейски банков надзор също е предизвикателство пред него. Еврозоната, въобще новия гуверньор ще има изключително сложна функция и сложен мандат след 6 години. Добре, идваме към инициативата на нашето предаване да оставите послание върху Конституцията, защото тя може да бъде редактирана. Това ще се превърне в един бестселър, какъвто всъщност Конституцията си е повече от такъв. И помислете как да завършите фразата "отби от магистралата". Може би отби от магистралата и спри да си починеш. Отби от магистралата и спри да си починеш. Георги Ковачев, Български демократичен център, а наскоро и движението, гражданското движение "Бъдеще и развитие за България" беше ни на гости. Ние продължаваме сега с една телевизионна връзка от Враца. Там е кметът на град Враца, инженер Николай Иванов. Вижте какво каза в едно откровенно интервю пред Канал 3 за всички проблеми на Северозапада.